Добър ден, бих искал да попитам дали банката работи днес. Да, днес сме отворени до 17:30 часа. Заповядайте. Извинете, можете ли да ми кажете къде се намира гишето за валутен обмен? Разбира се, гишето се намира вдясно от входа, точно до банкомата. Интересувам се дали мога да обменя американски долари за евро тук. Да, обменяме долари за евро, само ще ви помоля да представите лична карта. Бих желал да разбера какъв е курсът за обмяна на евро към лева в момента. Обменният курс днес е 1 евро за 1,95 лева. Има ли някаква такса при обмяна на чуждестранна валута във вашата банка? Да, има малка такса. Тя е в размер на 1% от обменяната сума. Мога ли да изтегля пари в брой с моята чуждестранна банкова карта? Разбира се, но трябва да имате предвид, че ще бъде начислена комисионна от банката издател. Интересуваме какъв е дневният лимит за тегляне на пари от банкомата. Дневният лимит за тегляне от нашите банкомати е 2000 лева. Извинете, къде точно се намира най-близкият банкомат на банката? Банкоматът се намира точно пред сградата на банката, вдясно от главния вход. Бих искал да открия разплащателна банкова сметка. Какво е необходимо? За откриване на сметка са ви необходими лична карта и постоянен адрес в България. Интересувам се дали има някаква първоначална такса за откриване на банкова сметка. Не, откриването на сметка е напълно безплатно. Таксите се начисляват само при ползване на услугите. Бихте ли ми казали дали банката предлага онлайн банкиране? Да, ние предлагаме онлайн банкиране. Можете да активирате услугата веднага след откриване на сметка. Колко време обикновено отнема извършването на международен банков превод? Международният превод обикновено отнема от 1 до 3 работни дни, в зависимост от държавата. Имате ли мобилно приложение за банкиране и къде мога да го намеря? Да, предлагаме мобилно приложение, което можете да изтеглите от Google Play или App Store. Какви документи трябва да представя, ако искам да кандидатствам за банков кредит? Ще са ви необходими лична карта, трудов договор и удостоверение за доходи от работодателя. Мога ли да получа дебитната си карта веднага след откриване на сметка? Обикновено дебитната карта се издава в срок от 5 работни дни, след което може да я получите на място. Работи ли вашата банка през уикенда, например в събота или неделя? Не, банката не работи през уикенда. Работното време е от понеделник до петък. Искам да направя банков превод към чужда сметка. Каква информация трябва да предоставя? Ще са ви необходими IBAN, пълното име на получателя и евентуално адрес на банката получател. Мога ли да платя битовите си сметки, като например за ток или вода, директно тук в банката? Да, можете да ги платите на касата. Само носете сметката или кода за плащане. Предлага ли банката ви застрахователни услуги и какви видове има? Да, предлагаме застраховки, живот, имущество, здравни и за пътуване в чужбина. Искам да сменя пин-кода на дебитната си карта. Мога ли да го направя тук? Да, можете да смените пин-кода на банкомата пред входа или да ни помолите за съдействие тук на гише.